Здравейте, приятели, как сте? Аз съм Антония. Така, чакайте да хванем по-хубаво камерата. Вие сте в моят канал. Днес съм в село Крапълци и ще точим вода. Като цялото. Има много сладки малки кученца, които после ще ви покажа, ако отидем до тях, разбира се. Ще има да чакаме. Доста хора има. И да. Уникално е. Много са сладки и са такъв цвят като гуджо. Да. Лошо. Не са рошени. И майката е с голема муцуна. Майката е с голема муцуна и дълги уши. Хората има на малките кученца. Да. Доста слънце пече. Е така ще ми се така да е всеки ден. Е така слънце. Колко са сладки. Ще ви ги снимам, приятели. Но пече прекалено много слънце. Гледай. Това е майка. Да, да си вземем едно. Чакай. Чакай да ги снимам хубаво. Тия са подняли, баба. Вижте колко са сладки. Много са сладки. Но са не са тия са. Има лудиско, ама са помирени. И се нерви това. Да си гепим едно. А? Да си вземем едно. Изтребали са ни. Какво ще ги рани долу? Само не бил. Виж, значи кой е бащата. Ето го. Ама не знам дали е то. Това е мъжко. Това е женско. Там ама не вярвам. Та жена е. Бе, не. Много са хубави. И таки. И са слаби. Видяхте ли колко са сладки? И да, това супер сладки са. И да, наистина са супер сладки. Ето е майката. Черната е майката. Има тутонки. Виждали сте ли ми новите болки, Timberland? Не се лови. Хубава е. Вижте, хора, много обичам да сме така сред природа. Вижте колко е красиво. Дори люките не са се замързили. Мисля, няма сняг по тях, което е окей. Ето, мога да се люлям, ако мога да се кача. Окей, хора, спях да се кача. Ето ме малко сложно да снимам и да се люлям. Но като цяло е много красиво сред природа. Доста красиво, препоръчвам и да дойдете. От тук се точим вода. Ето, много е красиво. И да. Това всичко е нашо. Загинали за народа. Доста са се зарфили. През 1980 година. Не знам дали така се произвежда, но мисля, че така. Ето бе. Бони Асенов Стоилов. Хайде да походим малко по природата. Тук дали има змии? Тук дали има змии? Сега ли? Да. Всичко извалило от този суп. Добре. Доста красиво. Тук ще биха станали прекрасни снимки. Това е като ръкичка. Хопс. Доста готино. Има някакъв голям камък. Супер готино. Хора, вижте. Някакъв човек има същите. Да ме ми се похваля. Така, приятели. Линки, доста много. Тук има снежец. Оп. Тук ще падне, приятели. Ще падне. Искам да се кача на някой от лъжите.
сигурно летая. И ми харесва, че не са мокри, тук доста слънце е тук. Мисля, не е мокра луката. Супер е. Супер яко е. Наистина е прекрасно и супер е. Направо уникално. Ето така, моята сянка, луката и всичко останало. Просто купне за такова място сред природа. Защото в град Елин-Пелин няма такава природа, толкова голяма природа. И въздуха е друг. Оп, аз как щех да падна. Да. Те хора, до после. Дойде и наш ред. И така, приятели, до тук реших да закрия този клип пред темата на видеоите. Та да, довиждане!